Да. Ма никой не може като Мивко така да се бие. Ела по в центъра, цък. На Мивко багера. Оп, още един багер. Опа! Точка за точка. Ето. Мивко, каква сила извади. Бате, Мивко. Стойката на Мивко е уникална. И виж какви апъркъти бие в газа. Това беше кризисен момент за световния шампион, обаче понеже е много опитен и се измъкна от ситуация. Мивко, дебни за багери и за пъркати. Ма виж къде е цели? В газа само. Той да ни е под бъбриците, той е. Ама той нарочно би в гърба да ни е боли. Една минута последна. Обаче Мивко ме да га връща. Оп, ето тя. Оп! Да. Хубави минута, последна. На Мивко апърката силата. Обаче виж как избяга от крушето ми. Мивко раздава много тежки апъркъти. Оп, браво, Мивко. Ти ще видиш Мивко около цели, какво ще стане. Оп. 15 секунди, Мивко, дай печелиш мача за сега. Ето е много много. Оп! Браво, Мивко си върна точката. Да сега Мивко води. Мивко води с лек превеса, Мивко води.